Айде, Пепи! И отлично представяне от Пепи. Поздравления! Сервел започва с задно салто. Много добре, странично салто, браво в постелката. След това се качва обратно, прави слайд, качва се на другата постройка. Бавено предно салто, гениално върховно съвършено. Пепи, когато си готов, дай знак. Аре, Пепи! Айде, малко надъхване! Давай, Пепи! Браво! Уау! Браво! Много добър, много добър. Личи си, че е тренирал. Личи си. Дай! Давай! Перфектно, дай, продължавай, правиш го накрая. Правиш го накрая, Моля да изчистим трасето, който не скача. Предно салто геп, страхотно представяне от Алек. Циганско колело в рол. След това странично салто, страхотно, браво и предно салто от място. Страхотен рън. Кратко, ясно и изключително впечатляващо. Без да сте ги тренирали предварително, без да знаете какви са, трябва да покажете дали ще успеете да ги изпълните. Ще имате 5 минути да ги изпълните, т.е. половин минута на предизвикателство. Може да си избирате с кое предизвикателство да почнете и в каква последователност. Този, който изпълни 5 предизвикателства най-бързо, печели. Или ако няма такива, този, който е изпълнил най-бързо, най-много предизвикателство. Примерно 3, 4 или 2, зависи. Всеки ще има назначен съдия, т.е. за всяко дете по един съдия. Той ще ви следи и ще ви каже дали ще ви даде знак, ако предизвикателството е изпълнено. Ако не, трябва да го повторите наново и то по-добре. Нещо не е ясно? Въпроси? Subscribe и гледайте... Режеш ми глава. Така трябва да се subscribe. И започваме след 3, 2, 1, старт! Давайте, проведете предизвикателствата и най-важното е да се спази. Не, трябва на пръст. На пръст? Помниш ли писалната? Да. Отивай на другите. Отиди на другите по-добре, Вики. Сега трябва да го потренираме малко, това е сложно. Изпаши се. Айде, Пепи. Качи си крака горе. Едното коляно. Добре. Да, класно. Това го направя. Да, направя го, минава краката. Изпълнаме. Дай пак. Трябва да застанеш. Стига, но има много зла. Ти ли само? Ого! Ако ви е харесало състезанието, може да се абонирате, да харесате този клип, защото ще има още много. Така че, айде, чао!